Здравейте! Един от честите проблеми, които имат новите съвременни BMW-та е проблем с валветроника, в случая с сервомотора, който подменихме. Колата имаше симптоми недобра работа на празен ход, прекъсвания в движение, като ускоряваш автомобила, прекъсваше доста и съответно имаше грешки за проблем с моторчето на валветроника и за позицията на сензорите му. Електрически проблем имаше в моторчето. Подменихме го и в момента колата работи така, защото е в процес на обучаване на сервомотора. Трябва да претърпи 450 цикъла, за да може да се обучи. Процедурата не е толкова проста. Затова моля, когато имате такива проблеми, да се консултирате с специалисти, да си давате колата на хора, които знаят какво правят. Лек ден от нас!